17 коли, които се развалят преди 50 000 км. Днес ще говорим за това, което трябва да знаете, ако мислите да закупите добра и компактна кола, анализирайки основните проблеми, които се появяват преди 50 000 км. Да, чухте правилно. Проблеми, които се появяват, когато колата е практически нова. 17. Fiat Panda 2019-2023. Първата кола е Fiat Panda, автомобил, който разочарова сериозно с многобройните си проблеми. Двигателят показва сериозни дефекти в системата за впръскване, като собствениците съобщават за внезапна загуба на мощност и повишена консумация на гориво още от 30 000 км. Електрическата система е виртуален кошмар, от проблеми с таблото, което се изключва на случайен принцип, до сензори, които постоянно дават грешни сигнали. Но най-сериозното е системата за управление, която може да развие люфт във волана и специфични шумове още от 20 000 км, правейки управлението несигурно и непредсказуемо. Видяхме случаи, при които собствениците са трябвало да сменят напълно кутията на кормилното управление при по-малко от 40 000 км. Ремонт, който струва над 2000 евро. Освен това, съединителят може да започне да плъзга много рано, изисквайки пълна подмяна преди 50 000 км. Карусерията показва ранни признаци на ръжда, особено в скритите зони, което драстично намалява стойността при препродажба. 16. Ford Fiesta 2019-2023. Ford Fiesta, особено с двигател EcoBoost, има основни проблеми, които могат да изпразнят банковата ви сметка. Ръчната скоростна кутия развива специфичен шум при превключване на предавките още от 25 000 км, а в много случаи синхронизаторите отказват напълно до 45 000 км. Двигателят EcoBoost, въпреки че обещава икономия, има сериозни проблеми с бобините за индукция, които отказват една по една, а турбината може да показва течове на масло още от 35 000 км. Видяхме случаи, при които собствениците са похарчили над 3500 евро за ремонти, преди да достигнат 50 000 км. Освен това, сензорите на двигателя генерират чести грешки, а филтърът за частици може да се запуши преждевременно, изисквайки скъпоструващо почистване. Звуковата изолация е с лошо качество, което прави шума от двигателя и пътя дразнещ дори при ниски скорости. 15. Renault Clio Feta 2019-2023. Renault Clio Feta е бедствие в процес на развитие. Бензиновите двигатели развиват проблеми с системата за променливо разпределение още от 30 000 км, водещи до повишена консумация и загуба на мощност. При дизеловите, инжекторите могат да откажат преждевременно, а системата за рециркулация на газовете, EGR, може да се запуши бързо. Окачването е изключително слаба точка. Амортисьорите губят ефективността си драматично, а тампоните могат да изискват пълна подмяна при само 40 000 км. Общата цена на ремонтите може лесно да надхвърли 4000 евро. Освен това, автоматичната скоростна кутия EDC страда от твърди превключвания и забавяния още от 30 000 км, а в някои случаи изисква скъпоструващи ремонти преди 50 000 км. Електрическите проблеми също не са за пренебрегване. Следят фарове, които отказват преждевременно, и бутони от купето, които спират да работят без причина. 14. Opel Corsa F 2019-2023. Opel Corsa F има сериозни проблеми с електрическата система, от модули EQ, които се дефектират, до проблеми с системата Start-Stop, която отказва да функционира. Спирачната система може да развие проблеми с сензорите на ABS, които дават грешни сигнали, а в екстремни случаи спирачният път може да се увеличи драматично. Двигателят може да показва проблеми с системата за охлаждане, а термостатът може да откаже преждевременно, водещ до чести прегрявания. Разходите за ремонт могат бързо да достигнат 2500-3000 евро. Освен това, водната помпа има кратък живот и може да откаже преди 50 000 км, което води до течове и възможни големи повреди на двигателя. Качеството на вътрешните покрития оставя да се желае с пластмаси, които скърцат, и елементи, които се откъсват след само няколко години използване. 13. Peugeot 208 2019-2023. Peugeot 208 има основни проблеми с двигателите PureTech. Веригата на разпределението може да изисква подмяна при по-малко от 40 000 км, проблем, който струва над 1500 евро. Електрическите системи са известни с дефекти на сензорите за паркиране и камерите за заден ход. По-сериозно, видяхме случаи, при които помпата за високо налягане е отказала при само 35 000 км ремонт, който може да струва над 2000 евро.
Климатичната система може да развие течове, които изискват често зареждане с фреон. Освен това, автоматичната трансмисия EATS може да има твърди превключвания или забавяния, а софтуерът ѝ изисква чести актуализации, за да работи правилно. Също така много единици са докладвани с проблеми в окачването, с тампони и амортисьори, които отказват преждевременно. 12. Citroen C3 2019-2023. Citroen C3 страда от множество проблеми, които се появяват много твърде рано. Окачването, въпреки че е удобно, когато е ново, може да развие шумове и да изисква пълна подмяна на рамената при само 45 000 км. Бензиновият двигател може да показва проблеми с системата за захранване и впръскване. Електрическата система е проблематична, с дефекти на таблото и мултимедийната система. Видяхме случаи, при които цялата електрическа система е изисквала диагностика и ремонти, които са стрували над 3000 евро. Освен това, електронното усилване на кормилното управление може да развие дефекти, което прави волана труден за маневриране или да вибрира при високи скорости. Ръчната скоростна кутия може да има ускорено износване на съединителя, изисквайки подмяна преди 50 000 км. 11. Dacia Spring 2021-2023. Dacia Spring, въпреки че е електрическа и теоретично трябва да бъде по-надеждна, има сериозни проблеми с батерията. Капацитетът на батерията може да спадне драматично през първата година, а системата за зареждане може да развие проблеми с порта за зареждане. Собствениците съобщават за проблеми с системата за управление на батерията, която може да дава грешни сигнали за останалия пробег. Разходите за ремонт могат да бъдат астрономически, достигайки до 5000 евро за проблеми, свързани с батерията. Освен това, вътрешните покрития са с ниско качество, с пластмаси, които се надраскват лесно, и седалки, които се деформират бързо. Системата за регенеративно спиране може да има непостоянен отговор, правейки спирането непредсказуемо в определени ситуации. 10. Toyota Aygo X 2022-2023. Toyota Aygo X, въпреки че идва от производител известен с надежността си, разочарова. Скоростната кутия може да развие проблеми с синхронизацията при по-малко от 40 000 км, а двигателят може да показва проблеми с системата за впръскване. Видяхме случаи, при които системата за трансмисия е изисквала големи ремонти при само 30 000 км с разходи, надхвърлящи 2000 евро. Системата Start-Stop може да дава чести грешки и да изисква препрограмиране или подмяна на компоненти. Освен това, звуковата изолация е много слаба, което прави шума от пътя дразнещ дори при малки скорости. Определени партиди са докладвани с проблеми в климатичната система, която или не охлажда ефективно, или се дефектира напълно в по-малко от 50 000 км. 9. Kia Picanto 2019-2023. Kia Picanto има основни проблеми с окачването, шумове, вибрации и преждевременно износване на компонентите. Електрическата система може да развие проблеми с дефектни сензори и грешки в бордовия компютър. Двигателят, особено на бензиновите версии, може да показва проблеми с системата за запалване и да изисква подмяна на бобините и свещите много по-рано, отколкото би било нормално. Общите разходи за ремонт могат лесно да надхвърлят 2500 евро. Освен това, ръчната скоростна кутия може да стане шумна, а съединителят може да започне да плъзга преди 50 000 км. Също така, слабата звукова изолация прави шума в купето дразнещ при по-високи скорости. 8. Volkswagen Polo 2019-2023. Volkswagen Polo, въпреки че изглежда солидна, има сериозни проблеми с системите за впръскване и батериите. Собствениците съобщават за дефекти на помпата за високо налягане и проблеми с инжекторите при по-малко от 45 000 км. Системата Start-Stop може да развие проблеми, които изискват подмяна на батерията или пълно препрограмиране. Разходите за ремонт могат бързо да достигнат 3000-4000 евро, когато се появят множество проблеми. Освен това, много единици са докладвани с проблеми в климатичната система, която или не охлажда ефективно, или отказва напълно. Освен това, окачването може да стане твърдо и неудобно, с амортисьори, които започват да отказват преждевременно. 7. Mazda 2 2019-2023. Mazda 2 страда от проблеми с трансмисията, която може да развие шумове и ненормални вибрации. Двигателят може да показва проблеми с системата за всмукване и с дефектни сензори, които водят до неравномерна работа. Видяхме случаи, при които скоростната кутия е изисквала големи ремонти при само 40 000 км с разходи, надхвърлящи 2500 евро.
Електрическата система може да развие проблеми с сензорите и контролните модули. Също така спирачната система може да развие преждевременно износване на накладките и дисковете, а някои модели са докладвани с течове на масло от двигателя, което може да доведе до скъпоструващи ремонти. 6. Hyundai i10 2020-2023. Hyundai i10 има проблеми с окачването, което може да развие шумове и люфт още от 30 000 км. Електрическата система може да показва проблеми с сензорите и мултимедийната система. Двигателят може да развие проблеми с системата за захранване и да изисква подмяна на бензиновата помпа или кислородните сензори. Общите разходи за ремонт могат лесно да достигнат 2000-3000 евро. Освен това, някои модели имат проблеми с слабата изолация на окабеляването, което може да доведе до къси съединения и чести електрически дефекти. Също така, системата за усилване на кормилното управление може да стане неточна и да изисква рекалибриране или дори подмяна на компоненти. 5. Seat Ibiza 2019-2023. Seat Ibiza показва сериозни проблеми с електронното управление на двигателя. Собствениците съобщават за дефекти на сензорите и проблеми с системата за впръскване още от 35 000 км. Електрическата система може да развие множество проблеми, от грешки в таблото до дефекти на системата за централно заключване. Разходите за ремонт могат да надхвърлят 3500 евро, когато се появят множество проблеми. Също така скоростната кутия DSG може да има забавяния и твърди превключвания, изисквайки чести актуализации на софтуера или дори скъпоструващи ремонти. Освен това, интериорът може да показва преждевременно износване с бутони, които се олющват, и материали, които се влошават бързо. 4. Skoda Fabia 2020-2023. Skoda Fabia има големи проблеми с окачването и системата за управление. Собствениците съобщават за шумове и ненормални вибрации още от 25 000 км, а кутията на кормилното управление може да изисква подмяна при по-малко от 45 000 км. Електрическата система може да развие проблеми с сензорите и системата за асистиране при паркиране. Общите разходи за ремонт могат лесно да достигнат 3000 евро. Също така, някои единици са докладвани с проблеми в автоматичната скоростна кутия, която може да има твърди превключвания и забавяния при ускоряване. Интериорът може да страда от преждевременно износване, с бутони, които губят маркировките си, и скърцане на пластмасите при дълъг път. 3. Honda Jazz 2020-2023. Honda Jazz, въпреки че идва с репутацията на Honda за надежност, може да развие проблеми с двигателя и електрическите системи. Собствениците съобщават за проблеми с системата за впръскване и дефектни сензори. Системата Start-Stop може да развие проблеми, които изискват препрограмиране или подмяна на компоненти. Разходите за ремонт могат да надхвърлят 2000 евро, когато се появят множество проблеми. Освен това, спирачната система може да има забавен отговор, а накладките и дисковете могат да изискват преждевременна подмяна. Също така звуковата изолация е недостатъчна, а при високи скорости шумът в купето може да стане дразнещ. То Nissan Micra 2020-2023. Nissan Micra страда от проблеми с трансмисията, която може да развие проблеми с синхронизацията и ненормални шумове. Двигателят може да показва проблеми с системата за разпределение и маслената помпа. Видяхме случаи, при които скоростната кутия е изисквала големи ремонти при само 40 000 км с разходи, надхвърлящи 3000 евро. Електрическата система може да развие проблеми с сензорите и контролните модули. Освен това, някои модели са докладвани с проблеми в системата за охлаждане, което може да доведе до прегряване и необходимост от скъпоструващи ремонти. Карусерията е предразположена към ръжда, особено в зоните, изложени на влага и сол. Първа. Suzuki Swift 2019-2023. Suzuki Swift има чести проблеми с електрическата система и двигателя. Собствениците съобщават за дефекти на сензорите и проблеми с системата за впръскване още от 30 000 км. Климатичната система може да развие течове, а компресорът може да откаже преждевременно. Общите разходи за ремонт могат лесно да достигнат 2500 евро. Освен това, ръчната скоростна кутия може да развие прекомерен люфт в лоста за скорости, а съединителят може да започне да плъзга преди 50 000 км. Също така, някои модели имат проблеми с инфотейнмент системата, която може да се рестартира на случайен принцип или да замръзва по време на използване. След като видяхте, много от тези нови коли могат да развият сериозни проблеми преди да достигнат 50 000 км.
Решаващо е да направите задълбочено проучване преди да закупите някой от тези модели и да заложите бюджет за възможни скъпоструващи ремонти. Не забравяйте да дадете харесване, да се абонирате за канала и да споделите опита си в коментарите. Следващия път ще говорим за по-надежните алтернативи на тези модели. До скоро в следващото видео!